Роден съм на 1 август 1919 година в село Косача, Радомирско. Там учих до второ отделение и тогава почина баща ми и нямаше кой да ми издържа вече. Така започва историята на Александър Наков, 95 годишен убеден анархист и идеалист от улица Република. Започва да работи на 10 години, за да помага на семейството си и детството му много бързо приключва. Няколко години по-късно, през 1936 година, в Испания избухва гражданската война и страстта на този бунт го впечатлява. Той припознава в себе си в гневната испанска работническа класа. Попадна ми това, че революция се водеше в името на някакво равенство, някакво така движение против войната, против така да се каже, капитала, против те, които експлодират другите хора. В България във времето между двете световни войни анархизма е печелил все повече поддръжници. Те търсили отеха в идеите за свобода, равенство, справедливост и лична инициатива. При 9-ти единствено ние водехме пропаганда против фашизма и, ако щеше, и болшевизма. Нас ни преследваха и скроиха ни една конспирация, че ще сваляме правителството, не знам какво си. Аз мислим, имам запазени вестници от това време. И ме осъдиха на 10 години и като непълнолетен ми намалиха на 6 години и 8 месеца, 1/3. Заради анархистските си убеждения е лежал в затворите на Кюстендил, София и Скопие. Бит, изтезаван и унижаван. Веднъж дори успял да избяга от затвора, оказал се между два огъня. От едната страна немците отстъпвали от Гърция, от другата настъпвали болшевиките. И заедно с други политически затворници, главно комунисти, анархистът Байсанто побегнал към дома. Как ще се оплашиш, бе? Тут направо направо получаваш някаква, как да кажа, адреналин, го казват, за борба против тия насилници, така, властниците, които са били тогава на власт. И продължил да вярва, че новото, по-справедливо време ще дойде, че по-добрият свят е възможен. Болшевиките, знаеш се, погрижиха, като дойдоха на власт, първото нещо да направят, колкото може повече концлагери и затвори. В Богдановдо то беше страшилище там от изтезания. Имаше трима души биячи. След като тия те пребият, направят на парцал и имаше един наречен възпитател. Въобще почва да те съветва като че ли ти е брат. Разбираш ли? Абе, подпиши една декларация, казва, че ще сътрудниш на правителството. И при първа възможност ще те освободим. И много хора по това начин фалираха, смисъл, предадоха се, подпиша се и това е. На тех им казваме антени, доносчици и така нататък в това. А ти защо не се подписа? Как? Как ще се подпишеш, бе? Аз това не мога сигурно да го допусна никога. Така че устоях на този натиск, там, дето го правиха в Богдановдо. И наградата е Белене. През март 1950 година 300 души от Богдановдол са натоварени на конски вагони. Един от тях е той. И ако до сега боят и работата са мъчили най-много затворниците, в Белене идва ред на глада. Градът беше най-страшен там в Белене. Нямаше, как да казвам, нещо, което да не седе. Ние там оцеляхме в Белене благодарение на взаимопомощта, която съществуваше между нас. На когото и да дойде колет с храна и това, може по толкова да ти се падат, но си го деляхме помежду се, да виж. На 34 години Байсандо вече изкарал 5 години по лагерите. За това време е видял жена си и двете си деца един единствен път, тогава синът му е бил в пелени. Разсмива се на въпроса ми, как се отчуваха децата ти? Да е жива майка им, тя ги отгледа сама, отговаря той и усмивката изчезва. На 10 август
1953 година излязох. Жена ми и децата живееха при баба ми. И отидам на дедо, малко по-долу живее, в двора, гледам при чешмата и реят три деца. И разсъждавам, това е големо, не е моето. А това е другото малко и то не е моето. Сигурно средното е Марин, моя син. И тръгнах към тях и като ме видеха децата, хвалеха из бахалата и толкова. Споделя, че днес всеки иска да стане богат, дори ако това е за сметка на други хора. Днес никой не се вълнува от лични избори свободата. Убеден е, че думата анархизъм се свърза единствено с хаоса и учните размирици на малка група младежи, а идеалите са подменени. Той е на 95. В следващите минути ще видите емоциите му да кипват сякаш е на 20. Но тези чувства имат обяснение. Един век живот, който е всичко друго, но не е обикновен. За внуците си той е просто дядо Сашо. Но сред съмишлениците си остава Александър Наков, попрякор анархо. Един от последните оцелели анархисти у нас. В лагера ме вкараха след като комунистите, като дойдоха на власт на 9 септември, основаха в България 86 концлагери и затвори. Наков е роден на 1 август 1919 година в село Косача, в крайно бедно семейство. Сирак едва завършва второ отделение и вместо на училище тръгва на работа. Връща се към книгите на 18, когато се запалва и по историите за избухналата по това време революция в Испания, чийто двигател са именно анархистите. Един младеж даде ми един информационен бюлетин на ФАКБ, на Федерацията на анархокомунистите в България. Помни първият си бой в полицията. Издига лозунги против тогавашния генерал на испанската хунта Франциско Франко и неговият режим. Макар и противник на монархофашизма, Нако влиза в царската казарма, но за кратко. Арестуване и осъден на 6 години затвор. Съдбата го отвежда в Скопския затвор, откъдето го освобождават македонските партизани. През 1944-та Наков се връща в България, а макар и за кратко, анархистите възобновяват политическата си дейност. Докато сменя затвора с лагер. През 1948 година е осъден на 6 години и 8 месеца затвор за участие в организирана група, целяща да измени на държавния обществен строй. Какво представляваха лагерите всъщност? Лагерите беха едни душегубки, както казват. Този лагер беше тук в Богданов дол. Влизаш вътре. Първо те прекарват пред биячницата. Пребиват отбой и те назначават да ходиш да работиш в подземията на мината тук. Първо те пребият тия трима души. На другия ден имаше възпитател и негова милост, все едно ти е брат или неговен приятел, те привиква на другия ден. Абе, момче, защо да те бият? Бе, дай, дам срещу един подпис, ще си излезеш, вика, при първа възможност, така, така, въртите, така, един вид гледа да те спечели за партията, така се каже. Лагерите са препълнени почти всекидневно, но Наков си спомня, че най-голям наплев имало на 2 юли 1949 година, когато почива Георги Димитров. Понеже някои не плакали, някои са веселили, някои такова, айде вътре, вътре, вътре. И веднъж до краха една голяма група, около 40 души, сватбари. Правили се на него една сватба и какво става? Прибират ги тия, що са били на сватбата, ама без булката. Така. Така че на тех им, те ги кръстиха гробарите, които не са плакали за Георги Димитров. През 1950-та затворниците от Богданов дол са преместени на остров Персин, в лагера Белене.
по пътя стотина души успява да избягат. Аз имах прекрасна възможност да избегам, но не пожелах, понеже децата биха съвсем малки. Заради тях. Велене, най-страшно беше глада. Много хора умреха от глад. А там нямаше нещо, което да не се яде. Като почнеш куче, котка, жаба, змия, даже се стигна по едно време до това положение, че като вървиш из плътина, ако скакалец скочи и го хванеш, слагаш го право в устата, нито варен, нито печен. Но и всекидневният глад не бил най-страшен. Най-лошото, което можело да ти се случи в лагера, е да попаднеш на място, наречено Тел-Авив. Тел-Авив, казваме, на карцера, който беше плътно ограден от бурлив тел, спрълител и непрестъпен. И когато изкараш там 15 дни на един черпак вода и 360 грама хлеб, като излизаш, ти вървиш напред, нещо те дърпа назад, както казват. Като излезох, моите приятели веднага ми дадоха достатъчно храна, обаче че не може отведнъж да се оправиш. На други ден прекопаваме слънчоглед. Аз не мога да държа мотиката, да държа камо ли да копая слънчоглед. Обаче приятелите ми, един от лева страна, един от десна страна, копаят и моя ред слънчоглед. И накрая милиционерът гледа, че и аз съм си изпълнил нормата. А иначе не си ли изкараш нормата, връщате в Тел-Авив и после не излизаш, а ти изкарват. Това беше, така да кажа, местото за изтребление на хората там. След намаляване на присъдата, Александър Наков излежава общо 5 години в лагери. Благодарен е най-много на жена си за това, че отгледала двете им деца. И аз като ме пуснаха в това, ме освободиха в Белене, 1953 година през август месец. Вземам дрехите, какво да видиш, то, понеже вълнени дрехи, молците ги така изяли, че просто станало като бръстанско плашило. Да. Но други няма. Обличам ги и като отивам в двора на дедо ми, дето живееха жена ми и децата. И като ме видяха децата, драснах и избягаха от това. Така че сина ми една седмица не приде при мен. Може би от тази гледка. И след школата на лагера в Белене, Александър Наков не се отказва от убежденията си, че всяка власт, била и тя комунистическа, е вредна за народа. Затова е уволнен от мините в Пернишко, където работи и е изселен в Разградско. Господин Наков, ако имахте възможност да върнете времето назад, бихте ли променили нещо във вашата биография? Не, абсолютно. Как виждате България днес? България днес е в едно блато, може би. Гледам и сега се пазарят за министерски пропостове, затова цялата борба се е сляла до пари и власт. Кой е най-ценният урок, който сте получили от всичко, което сте преживели? Всичко, което съм преживел, е добре човек, като следва едно нещо, да го следва до края.